Здравей! Добре дошъл на футболната сцена. Каналът, в който ще се опитам да обединя три от най-големите си страсти. Футбола, фентазито и гейминга. Тук може да очакваш съдържание посветено на топ първенствата в европейския футбол. Наричам го The Top 5. В началото на седмицата ще обръщаме внимание на един или два от дерби мачовете от уикенда, а по всяка вероятност ще правим такива епизоди и след мачовете в европейските клубни турнири. Футбол тук е в сърцето на всичко, така че очаквай анализи, лайв дискусии, видеа, новини, тенденции, всички тези важни детайли. Ако чакаш всеки дедлайн в Висшата лига, така както и аз, с огромно нетърпение, тогава си добре дошъл в FPL Focus. Ще има видеа, стримове, ще има кратки форми, всичко въобще, което е посветено на Fantasy Premier League, за да може да изкараме един страхотен сезон с играта и с неподправимите емоции, които тя ни предоставя. Така че елай в лигата, за да играем заедно. И разбира се, ще има гейминг. Ще играем Football Manager 26, когато излезе, и то ще правим кариери с българските отбори, успоредно на сезона, паралелно с неговото развитие, за да видим дали можем да върнем отборите там, където сме ги гледали преди толкова много години и да ги пратим там, където всички мечтаем да ги видим, на върха. Това е само началото на футболната сцена. Скоро ще може да ме откриеш и в социалните мрежи. Така че там ще продължим с забавлението и с всички останали дискусии. А за сега, абонирай се за канала. Не изпускай нито един гол, нито една зелена стрелка и нито един Wonderkid. Добре дошъл на футболната сцена. Това е и твоята сцена.